Хауърд Кендъл е съвсем просто казано най-великият и най-успешен мениджър в историята на Евертън. Но неговите качества и влияние като футболист означават, че независимо от треньорските му успехи, мястото му в залата на славата на клуба винаги е било неизбежно. Той е една трета от прочутата света троица на халфовете магиосници заедно с Алан Бол и Колин Харви. Трио, чието хипнотизиращи изяви бяха катализатор за титлата от сезон 69-70. Кендъл е бил великолепен футболист. Мнозина го смятат за най-добрия, който никога не получава повиквателно за националния отбор на Англия. Но именно като мениджър на Евертън той изживява най-славните си моменти. След като наследява Гордън Ли през лятото на 1981 година, Кендъл в ролята си на играещ треньор започва плавно възстановяването на карамелите с активна селекция. Алан Ейнскал, Джим Арнолд, Алан Бейли, Мик Фъргюсън, Майк Уолш, Невил Саутхол и Мики Томас станаха известни като великолепната седморка. От тях единствено Саутхол се утвърди като основен играч, но осмото място в първия сезон и седмото във втория бяха приличен старт. Истинският пробив дойде година по-късно. Сезон 1983-84 остава повратен момент. Началото бе разочароващо. Едва 6 победи в 21 мача и скандирания Кендъл вън на Годисън парк. Но ръководството го подкрепи, той се довери на футболистите си, а един щастлив гол на Ейдриан Хийт срещу Оксфорд Юнайтед в купата на лигата се оказа повратна точка. Евертън стигна до финал в турнира, загуби от Ливърпул, но малко по-късно спечели FA Cup, побеждавайки Уотфорд на Уембли. Най-доброто обаче тепърва предстоеше. През 1984-85 Евертън взе титлата комфортно, триумфира в КНК след 3-1 на Търпит Виена, а уникален требъл бе осуетен единствено от умората в финала за FA Cup. Логично, Кендъл бе обявен за мениджър на годината. Следващия сезон донесе двойно разочарование. Второ място както в първенството, така и загуба в финала за FA Cup. Но през 86-87 Евертън отново спечели титлата и върна статута си на господар на Мърсисайд. Това бе деветото и за сега последно шампионско отличие в историята на клуба. За съжаление, след този период нищо вече не беше същото за Кендъл като мениджър. Той води Евертън още два пъти през кариерата си, работи в Атлетик Билбао, Манчестър Сити, Нотс Каунти и Шеффилд Юнайтед, както и гръцките Ксанти и Етникос Пирея, но никъде не постигна такива успехи, както в първия си период начало на карамелите. Хауърд Кендъл почина внезапно на 17 октомври 2015 г. от инфаркт, едва на 69 годишна възраст. До ден днешен той си остава най-великият мениджър в историята на Евертън, донесъл на клуба 2 титли, една FA Cup, една купа на националните купи и 3 трофея от Community Shield. Трудно е да се каже откъде да започнем, когато говорим за Луис Арагонес. В тази поредица темата са треньорите, затова можем да пропуснем дълбокото ровене в кариерата му като играч, но Арагонес беше и велик нападател. Той бе треньор на Атлетико Мадрид цели 4 пъти. Водил Бетис 2 пъти, ръководил от Барселона, а след това пое съперника Испаньол. И най-важното, той е един от най-значимите селекционери в историята на испанския национален отбор. Доста впечатляващо CV. Да се върнем към началото обаче. Арагонес окачва бутонките на 36 годишна възраст като най-добър голмайстор в историята на Атлетико Мадрид и истинска клубна легенда, макар в наши дни вече да е втори по отбелязани голове след Антуан Гризман. По негово време дюшекчиите са сериозна сила, като в последния му сезон като играч единствено късен гол на Георг Шварценбек от Байер Мюнхен ги лишава от купата на европейските шампиони. Само 36 дни след края на кариерата си Арагонес вече е треньор на Атлетико. Отборът му, изграден върху контратакуващ стил, печели между континенталната купа още в първия сезон, Копа дел Рей през следващия и титлата година по-късно. После обаче идва суша. Никакви трофеи между 78 и 80. Най-доброто постижение е трето място в Примера и полуфинал за Купата на краля срещу Реал Мадрид. През 1980 година Арагонес се тръгва, поема Бетис, а само година по-късно се завръща в Атлетико. С времето връзката му с клуба отново дава плодове. Цуго Санчес в атака, идва нова купа, второ място в лигата и финал в КНК, загубен от Динамо Киев. Има престой в Барселона, където печели само Купата на краля, а после отново се връща на Висенте Калдерон за трета и четвърта авантюра, включително и да изведе Атлетико обратно в елита след изпадането му в началото на 21 век. Като човек, дълбоко свързан с Атлетико Мадрид, той винаги имаше антагонизъм към Реал Мадрид. Един спомен, разказан от журналиста Сид Лоу след смъртта на Арагонес, е показателен. Говорим за финала за Купата на краля през 1992 година. Последния му голям клубен трофей. С облеканията на Сантяго Бернабеу, където се играе финала, Арагонес дигнал бутилка Кока-Кола и казал:
Ако днес не спечелите, ще си я завра в задника. Това е момента, който чакате. Реал Мадрид и то на Бернабео. Забравете тактиката. Важни сте вие. Излезте и им го набийте отзад. Грубо. Може би. Но проработи. В късните си години Арагонес изведе Испания до титлата от Евро 2008, което бе първи голям международен трофей за страната от 44 години. Мнозина смятат, че тъкмо той поставя основите, върху които и до днес се гради философията на Лафория и които продължават да носят успехи. Но конкретно за Атлетико Луис Арагонес си остава легенда. И като играч, и като треньор. Кратка рекапитулация на успехите му като наставник. Една титла от Ла Лига, една титла от Сегунда, 3 купи на краля, една суперкупа и една междуконтинентална купа. Доста впечатляващо. Луис Арагонес почина на 1 февруари 2014 година след дълга битка с онкологично заболяване. Беше на 75. Не, това не е настоящия Артур Жорже, който води Брага и спечели Копа Либертадорес с Ботафого. Това е Артур Жорже, първият португалски треньор, който печели Купата на европейските шампиони или, както днес известна, Шампионска лига. Той го прави с Порто през 1987 година след невероятен финал срещу Байер Мюнхен в Виена, поради което се заслужава прозвището Рей Артур или Крал Артур. От страйконите Жорже печели още 3 титли, една купа на Португалия и 3 суперкупи. Жорже ръководи още Бенфика, ПСЖ, където става първият португалец спечелил шампионска титла в голямо чуждестранно европейско първенство. Академика, Ал Насър и Ал Хилал. След това се насочва към национални отбори – Швейцария, Камерун и, разбира се, Португалия. Артур Жорже почина през 2024 година на 78 годишна възраст и ще бъде запомнен като един от най-великите португалски треньори в историята. Ако попитате феновете в Бразилия да назоват любимия си треньор за всички времена, има голям шанс много от тях да посочат Теле Сантана. Като играч на Флуминензе и Вашко да Гама той бе отличен. Но именно преминаването му към треньорската професия през 1967 го изведе на нови висоти. До смъртта си през 2006 година Сантана остави огромно наследство в бразилския футбол, оглавявайки движението Жого Бонито, което завладя света. Всичко, което той искаше, бе да се играе красив футбол и постигна това с редица отбори. След края на активната си кариера започна като треньор на юношите на Флуминензе, където 3 години работи успешно, преди да получи първия си пост на старши треньор в мъжкия футбол в Атлетико Минейро. Това се случва през 1970 година, а в следващите 20 години той постига редица успехи и с Атлетико Минейро, и с Гремио, и с Фламенго, че даже и с Ал Ахли в Саудитска Арабия. Освен това води Бразилия на световните първенства през 82 и 86 и макар да не става световен шампион, мнозина смятат, че неговият им игра е невероятен и изключително атакуващ футбол, който спира дъха дори на противниковите фенове. Но в случая това не е основен акцент на историята ни, която ни води към 1990 година, когато Теле Сантана е назначен за старши треньор на Сао Пауло. Сао Пауло е пълен хаос, когато ръководството се обръща към него и има нужда от иконата на бразилския футбол, за да върне атакуващия стил в играта си с футболисти като Кафу, Раи и Леонардо в състава. И Сантана прави точно това, което се изисква от него. През следващите 3 години той изведе Сао Пауло до 2 шампионски титли и 2 триумфа в Копа Либертадорес. И това бе само началото на ерата на доминация. Успехите в Копа Либертадорес му осигуриха място в финала за Междуконтиненталната купа, където срещна шампионите на Европа. През 1992 победи Барселона с 2-1, воден от Йохан Кройф. Година по-късно защити титлата си срещу Милан на Фабио Капело. Това бяха два от най-силните отбори в света по това време, но Сао Пауло на Сантана ги надигра с лекота. Техният стил бе зашеметяващ и бе увековечен в исторически успехи. Златните години на Сао Пауло приключиха рязко през 1996, когато Сантана бе принуден да се пенсионира след прекаран инсулт. След години на здравословни проблеми той почина през 2006 година, целият бразилски футбол се обедини в почет към един от най-влиятелните хора в историята на страната. За 6 години начало на Сао Пауло Теле Сантана спечели 11 значими трофея, а и до днес е известна репликата. Предпочитам да загубя, играйки красив футбол, колкото да спечеля, играйки посредствен футбол. Пейзажа на европейския футбол през 90-те години малко истории бяха толкова увлекателни, колкото тази на Парма. Скромен клуб от Емилия Романя, Парма се издигна изненадващо бързо, за да предизвика откътените сили в серия А и Европа. Успеха му в този период не бе изграден върху традиции или огромна фенска база, а върху умело управление от страна на треньора, силна финансова подкрепа и забележително ядро от таланти, които оформиха така нареченото златно поколение. Трансформацията на Парма започна под ръководството на Невио Скала, назначен през 1989 година.
С подкрепата и финансовата мощ на Калисто Танци и неговата империя Пармалат, Скала изгради състав, който бързо спечели промоция в серия А през 90-та и повече не погледна назад. За разлика от много клубове, задвижвани от внезапни инвестиции, възходът на Парма бе методичен. Скала изгради отборна етика, основана на техническа дисциплина, физическа издържливост и техническо качество. До 1992 година Парма вече бе спечелил първия си голям трофей – Купата на Италия. Година по-късно вдигна Купата на носителите на национални купи след победа над Антверпен, с което заяви присъствието си и на континенталната сцена. През 1994 добави и Суперкупата на Европа след успех над Милан в 2 мача. Това не бяха мимолетни успехи, а основата на отбора е изграден да се бори редовно за трофеи. Още един значим такъв бе завоюван през 1995, когато Парма нади Ювентус 2 мача в финала за Купата на УЕФА след 1-0 и 1-1, като и двете попадения бяха дело на Дино Баджо. Това, което правеше Парма толкова ефективен, бе неговата адаптивност. Под ръководството на Скала, а по-късно и на Карло Анчелоти и Алберто Малезани, тима умееше да издържа на натиск и да ударя на контратака. Но също така се чувстваше комфортно и когато владееше топката. Тактическата гъвкавост правеше отбора опасен както в серия А, така и в Европа. А мачовете срещу Ювентус, Милан и Интер се превръщаха в ожесточени битки, в които Парма често шокираше фаворитите. Невио Скала разполагаше с отбор, в чието редици личаха имената на хора като Фернандо Кото, Антонио Бенариво, Дино Баджо, Джанфранко Дзола, Фаустино Асприля, Томас Бролин, а малко по-късно Фабио Канаваро, Христо Стоичков, Джанлуиджи Буфон и Лилиан Тюрам. Скала ръководи Парма до 1996 година и изведе отбора до общо 4 трофея, 3 от които европейски. Освен това загуби и 4 финала, един за Купата на Италия, 2 за Суперкупата и един за КНК. Сега бившият наставник вече е на 77 и живее спокойно старините си, но и до ден днешен е определен като най-великият и успешен треньор в историята на Парма.